Изберете учебниците на издателска група Просвета и през новата учебна година. Учебникът по математика на Просвета Плюс ще превърне този иначе труден предмет в любим за четвъртокласниците. Съдържанието представя множество примери от реалния живот, чрез които децата се запознават с важната роля на математиката в ежедневието. Освен алгоритми за писмено и устно смятане, са включени и интересни тестови задачи, които са ключът към разбирането и усвояването на тази материя. Електронният учебник съдържа забавни задачи с различна трудност, а допълнителните таблици, игри и анимации, освен че правят часовете интерактивни и разнообразни, улесняват както ученето, така и преподаването. Всеки учител, избрал да работи с Просвета, получава освен печатен и електронен учебник и пълен достъп до образователната платформа eProsveta.